Издигам името на Исус и отдавам цялата слава на Бога. Днес е ден, в който църквата на Бога обикновено се събира да хвали името на Исус, да хвали, да издига Господа, да пеят песни, да хвалят Бога. И аз ще ви кажа, скъпи брати и сестри, когато има хваление в устата ни, когато има благодарение в устата ни, в сърцата ни, в живота ни, хваление, това е езикът на вярата. Хвалението в твоя живот е езикът на вярата. Ако искаш да Бог да види, че имаш вяра, започни да хвалиш Бога и да благодариш на Бога в трудното време. И Бог ще ти издига и ще те промени и ще те благославя. Защото Бог може да благославя своя народ в най-трудните времена, в най-трудните сезони. В най-трудното време Бог може да благославя, да снабдява, да защитава, да изцелява, да освобождава и да променя нещата за своя народ, за своята църква, за своите деца. Бог може да го направи. Той има силата да го направи. Той има способността да го направи. Бог може и ние вярваме. Така както израелтяните завладяха обещаната земя. Бог им помогна, защото Исус на Вин и Халев казаха, ние можем да завладеем земята, защото Бог е с нас. И ние можем, защото Бог е с нас и Той ще ни помогне. Днес Бог може да помогне на всеки човек. Бог може да промени всяка ситуация. Бог може да прощава всеки грях, да изцели всяка болест и да дава вечен живот на всеки един човек. Божията воля е всички хора да бъдат спасени. Божията воля е всички да бъдат новородени, спасени, освободени, изцелени, защитени, снабдени, изпълнени с духът на Бога. Божията воля е всички да бъдат деца на Бога и да му служат. И аз ще ви говоря за Исак малко и ще ви насърча с това слово, защото вярвам, че както Бог ме е насърчил мен, както Бог ме вдъхнови мен, така Бог ще насърчи и ще вдъхнови вас и ще бъдете благословени от това слово. Амин, в името на Исус. Защо вярвам това? Защото Исус победи греха, Исус победи смъртта, Исус победи дявола и сатана, Исус победи света, Исус е на трона, Исус възкръсна на третия ден, Исус сега е на трона и Той управлява своя народ и своята църква. И нека Неговото управление да дойде на земята, както е на небето, така да дойде и на земята в името на Исус Христос. Да вярваме, че Бог може да управлява. Народите и нациите ще се поклонят на Господа. Нека ние днес доброволно да го направиме. Бог е добър, Бог е любящ, Бог е велик Бог. Исус е на трона и Неговата дума, Неговото слово е живот, истина и благословение. На небето имаме Бог, който благославя своя народ, дори в най-лошите времена. Вярвай, че на небето имаш Бог, който те благославя в най-трудното време, в най-трудния сезон. На небето имаме Бог, който те благославя в най-трудното време, в пустиня, в суша, в най-лошото време, Бог може да те благослови. Вярваш ли това? Напишете амин и споделете това послание да се чуе, да се види, да достигне много хора, да бъдат спасени. Божията воля е всички хора да бъдат спасени в името на Исус. Амин. Така че Бог може и Той е на небето, чрез Святия Дух в нас, Бог може да благослови своя народ в най-лошите времена. Ако вярваш, напиши амин. Бог може, Бог, който е на небето, може да благослови своя народ, своята църква, своите деца, синове и дъщери в най-трудните времена, в най-лошите сезони, в най-лошото време, в пустинята, в сушата, когато е тъмно и мрачно и няма изход. Бог може да направи път и да благослови своя народ, своята църква, своите деца, синове и дъщери на Бога. Бъди дете на Бога, който вярва в Бога. И аз ще ви кажа, скъпи брати и сестри, много от героите на вярата също така са били хора със същото естество като нас, но са преминали през трудни времена, лоши сезони, лошо време, но те са вярвали в Бога. Това, което може да ни помогне днес да преминем през трудното време, трудния сезон и лошото време, е вярата в Бога. И ще ви дам пример с Исак. Той също е преминал през трудно време. И вижте в Битие 26 глава, 1 стих се казва така. В земята настъпи глад. В земята настъпи глад. И ние можем да видим в Битие, да научим, че Исак също е преминал през трудно време. Време на глад, на криза, на пандемия, икономическа криза. Исак е преминал през трудно време. И не забравяйте, че Исак е бил непознат в тази земя. Той не притежаваше никаква способност. Но филистинците около него изпаднаха в паника. Те не работеха на своите полета, на своите ниви. Каква беше ползата, понеже беше суша? В земята цари глад. Но Исак вижда в това възможност и се възползва от празните полета на филистимците.
Така че нека църквата на Бога да вярва, че Бог отваря възможности и ние да се възползваме, но трябва да вярваме в Бога. И Исак видя възможност от празните полета на филистимците и се възползва от тези празни полета. И вижте Битие 26 глава 12 стих се казва: тогава Исак посява в тази земя и в същата година получи стократно и Господ го благослови. Тогава Исак посява в тази земя. Исак посява в тази земя и в същата година получи стократен плод и Господ го благослови. Господ го благослови. Исак пося и пожъна и получи стократно повече, защото вярваше в Бога. Господ го благослови. Бог правеше да благоспява. И ние благодарим на Бога за Неговата милост, вярност и любов. И знаете ли, това се случи във време на суша. Това се случи във време на суша. Филистимците не използваха своята полета и своите ниви. Не засаждаха. Но Исак видя възможност и посия. Засади семе във време на суша, във време на глад. Той посия и пожена стократно. И Господ го благослови. И ние благодарим на Бога за това. Той вярваше в Бога. Това трябва да правим и ние днес. Да вярваме в Бога. Да сеем нашата молитва, с нашата вяра, с пост молитва, с нашия живот, имот, деца, семейства, финанси. Да сееме и Бог ще ни даде стократно повече. Ние вярваме, че Бог дава 100 пъти повече, ако ние му дадем живота си, имота си и всичко, което притежаваме, да го предадем в ръката на Бога. Бог ще го умножи, ще го преумножи и Бог ще направи да пожелеме стократно тази година. Така че във време на суша Исак пося. Исак пося във време на суша, във време на глад. Исак посява време, когато нямаше дъжд на земята, беше суша и беше голям глад по цялата земя. Исак посия и той пожена стократно и Господ го благослови. Бог иска неговите синове и дъщери да бъдат благословени мъже и жени на вярата, които във време на суша, във време на глад вярват, че Бог ще снабдява, Бог ще благославя. Бог е този, който ще осигури и ще благослови своя народ. В най-лошите времена имаме Бог на небето, който благославя своя народ. В най-лошите времена имаме Бог, който благославя своя народ. И ние вярваме в това. Тъй, като имаше суша, други хора не бяха засаждали. Имаше недостиг на храна. И Исак получи премиум за своето жито, за своето зърно, за своя плод. Получи премиум цени, най-високите цени, понеже той пожена. Другите не бяха посяли и не бяха пожънали. Но той посия и той пожена. И за това, че той пожена имаше стократен плод, той получи премиум цени, най-високите цени за своя плод, за своето жито, за своето зърно. Премиум цени за своите култури. Следващите няколко стиха продължават и разказва за това как Исак стана толкова процъфтяваш, благоспяваш, че Авимелех, царят на Герар, дойде при него и го помоли да напусне, защото беше по-благословен, по-силен, по-благоспяваш, по-проспериращ от целият този народ. Авимелех дойде при Исак и каза: напусни народа ни. И вижте в Битие 26 глава 14-16 стих. Исак придоби овце, придоби говеда и много слуги, а филистимците започнаха да му завиждат. И Авимелех каза на Исак: иди си от нас, защото стана много по-силен от нас. Авимелех каза: иди си от нас, защото стана много по-силен от нас. Започнаха да му завиждат. Те не използваха своите полета, своите ниви и бяха пусти. Беше глад, беше суша, Исак посия, пожена стократно и Господ го благослови. Той получи премиум цени за своите култури, за житото, за зърното. И филистимците започнаха да му завиждат. И царят идва при него и казва: напусни. Излез от народа ни, излез от земята ни, ти стана много по-силен от нас. Ти стана по-велик от нас. Ти стана много по-богат от нас. Ти стана по-влиятелен от нас. Много по-процъфтяваш, благоспяваш, по-силен от нас. Той придоби, вижте, той придоби овце, придоби говеда и много слуги. А филистимците започнаха да му завиждат. Когато благоспяваш, хората ще ти завиждат. Има много хора, които не се радват от това, че ти успяваш, благоспяваш. Малко са хората, които са признателни, благодарни за това, което Бог прави в живота на други хора. Нека бъдем от тези малкото, не бой се мало стадо, Отец благоволи да ви даде царството.
да бъдем благодарни за промяната в живота на всеки човек, на всяка църква, във всеки град, във всеки регион и да се молим повече хора да приемат Исус, да бъдат променени, благоспяващи, изцелени, освободени, успяващи в служение, в семейство, в бизнеса, в кариерата, в работата, за децата им. Хората да бъдат благоспяващи. Да не бъдем като филистимците, да завиждат на вярващи хора, които успяват и благоспяват. Авимелех каза, иди си от нас, защото стана много по-силен от нас. Иди си от нас, защото стана много по-силен от нас. По-влиятелен, по-богат, по-силен, по-процъфтяваш, благоспяваш, просперираш. Иди си от нас. И това е новината, която ние, църквата, трябва да чуваме, да слушаме. Това е новината, която ние, като вярващи, трябва да слушаме. Имаме обещанията на Бога, че Той ще снабди нашите нужди според Неговото богатство в слава, чрез Христос Исус. Филипяни 4 глава 19 казва, Моя Бог ще снабди всяка ваша нужда според Неговото богатство в слава, чрез Христос Исус, нашия Господ и Спасител. Амин. Вярваме в обещанията на Бога. Така че ние не сме ограничени, ще ви кажа. Ние не зависим от икономическата криза. Ние не зависим от световната икономика. Ние зависим от Бога. Църквата, вярващите хора, децата на Бога, не са ограничени от световната икономика. Тези, които се доверяват само на пари, изпадат в паника. Така че ние сме тези, които се доверяваме на Бог, уповаваме на Бог и би трябвало да се радваме. Днес е ден, който Бог е сътворил. Нека се радваме и да се веселим в Него, в името на Исус. Амин. Защото ние уповаваме на Бог. Не на парите, ние уповаваме на Бог. Ние не сме зависими от икономиката на този свят. Ние сме зависими от Бога. И хората, които уповават на парите, те изпадат в паника, когато има пандемия, когато има криза, когато има суша, когато има глад. Хората, които уповават на пари, изпадат в паника. Но ние уповаваме на Бог и би трябвало да се радваме. Да знаем, че Бог ще снабдява, ще осигурява, ще ни защитава, ще ни благославя. В най-лошите времена имаме Бог на небето, който благославя своя народ в най-лошите времена. В името на Исус. Амин. Така че, нека бъдем убедени. Убедете се, скъпи брати, сестри и приятели. И следвайте принципите на Божието Слово. Следвайте принципите на Словото на Бог. Може да сте преживяли някакви загуби. Може да сте изгубили нещо. Или много неща, малко или много. Но вие сте се научили ценен урок и сега можете да продължите напред с нов фокус към Господа, като ваш източник. Напред с нов фокус към Господа, като ваш източник. Само напред с нов фокус към Господа. Той е нашия източник. Ел Шадай, Йова Ире, Бог вижда, грижи се и снабдява. Така както направи Исак, така да направим и ние. Нов фокус в Господа. Позволете ми да отбележа очевидното. Да го подчертая това, което е очевидно. Защото това е много важно. Това е момент. Във време на суша, във време на глад, във време на пандемия, във време на криза, икономическа криза, без значение какво е времето, ние не трябва да отстъпваме и да падаме от вярата. Също така, това не е момент ние да намалим нашето семе, нашата вяра, молитва, пост, финанси, десятъци, дарения. Ще жънем само това, което сме посяли. И вижте Галатяни 6 глава, 7 стих казва, А този, който се получава в Божието Слово, нека дели всичките си блага с този, който го учи. Този, който се получава в Божието Слово, нека дели всичките си блага с този, който го учи. Не се лъжете, Бог не е за подиграване, понеже каквото посее човек, това и ще пожене. Нека бъдем верни на Божието Слово, да го хванем, да го приложим в живота си, да го пазим, да го изпълним, защото е живот. Всяка дума, Словото на Бога е истина и живот и ни благославя. Така че това е време да вярваме в Бог. Това е време да вярваме на Бога, както никога до сега. Това е най-големият ни час, време. Можем да демонстрираме на света около нас и хората, както направи Исак, че на небето имаме Бог, който благославя своя народ. Дори в най-лошите времена, най-лошите сезони, във време на глад, във време на суша, във време на безплодие, бездъждие, Бог ще се грижи, ще снабдява, ще изцелява, ще благославя своя народ. В най-лошите времена, в най-лошите сезони, Бог ще снабдява.
Бог ще направи чудеса и знамения. И ние вярваме в това. Защо? Римляни, 2 глава, 11 стих казва така. Чуйте словото на Бога. Римляни 2:11 казва, че Господ не гледа на лице. Бог гледа сърцето. Бог гледа сърцето. Бог не е почитател на едни хора, а на други не. Бог обича всички хора еднакво. И Бог иска всички хора да бъдат спасени, всички да бъдат изцелени, всички да бъдат благословени. Ние сякаш като че ли не искаме така. Бог иска всички хора да бъдат спасени, всички хора да бъдат изцелени, всички хора да бъдат благословени. Бог не гледа на лице, Бог гледа на сърце. Бог не е почитател на едни хора, а на други не. Бог обича всички хора еднакво и иска всички да бъдат спасени. И ние имаме цял свят, за който да се молим. Бог не чува егоистични молитви, когато се молим само за себе си, за нашите деца. Бог иска да се молим за всички управници, за всички хора по целия свят. И имаме цял свят, за който да се молим. И тогава Бог ще благославя да преуспяваме. Бог чува молитвите на тези, които дават плод, траен плод. И казва, каквото да поискат от моят Отец, той ще им го даде в моето име. Амин. Така че, това, което направи Исак, това, което Бог направи за Исак, Бог ще го направи за нас. Вярвате ли в това? Напишете амин, ако вярвате, че това, което Бог направи за Исак във време на суша, във време на глад, във време на криза, във време на пандемия, това, което Бог направи за Исак, Бог ще го направи за нас, за нашите близки, роднини, за църквата, за служението ни. Бог ще го направи за теб. Напиши амин, ако вярваш, че Бог ще го направи за теб. Исак пося във време на суша, Исак посява във време на глад, Исак посява във време на бездъждие, безплодие. Исак пося, защото вярваше в Бога. И тогава той пожена в същата година стократно повече, защото вярваше в Бог. Филистимците започнаха да му завиждат и царят Авимелек дойде и му каза, иди си от нас, защото ти стана много по-силен от нас, по-влиятелен, по-богат, по-могъщ, по-проспериращ, по-благоспяващ. И това е Божията воля за църквата, това е Божията воля за вярващите, да бъдат глас в това общество, успяващи, силни, влиятелни. Божието царство е влияние, Божието царство е сила, Божието царство е власт, Божието царство е управление, господство, радост, мир, праведност на земята да бъде установено, както е на небето. Амин. В името на Исус Христос. Така че Бог иска да благослови те, така както благослови Исак. В най-лошите времена, в най-лошия сезон, Бог иска да те благослови и да се прослави. Вярваш ли това? Но трябва да си сътрудничите. Да бъдеш съработник на Бога, да бъдеш партньор. Трябва да се протегнеш и да посееш с вяра, за да получиш благодата, която Бог има за тебе. Протегни се, посей с вяра и ще получиш благодат, която Бог има за тебе. Вярата в Божията благодат работи и тя ще работи за теб. Знам, че тази перспектива ще те предизвика, но не забравяй, каквито са мислите в сърцето на човека. Така ще бъде. Това ни казва Притчи 23 глава 7 стих. Каквито са мислите в сърцето си, така ще бъде. Каквито са мислите в сърцето, така ще бъде. Нека имаме духовни мисли, градивни мисли, правилни мисли, положителни мисли, за да имаме правилни, градивни, положителни думи, за да имаме правилен, градивен, положителен живот, градивен живот, да бъдете здрави семейства, пророчески семейства, градивни семейства, изцелени семейства, възкресени семейства. Амин, в името на Исус. И ние вярваме в това. Еремия 30 глава 19 стих казва така. Да бъдем благодарни на Бога, защото благословенията се умножават в случай на благодарност. Когато ние сме благодарни на Бога, Бог умножава благословенията и има сила в благодарението. Докато ние благодарим истински от сърце, ще продължим да променяме духовното си ниво. Докато ние благодарим истински от сърце, ще продължава да се променя духовното ниво. Благодарното сърце, признателното сърце се издига по-високо до Бога, по-близо до Бога. Познава Бог повече. Бог му се открива. Бог му се разкрива. Нека бъдем благодарни в най-лошите времена, в най-трудното време и сезон. Бог иска да бъдем вярващи, които дават плод и са благодарни, радостни и се покланят на Бога. Хвалата е езикът на вярата. Запиши си го. Запиши го като коментар. Хвалението, благодарението е езикът на вярата. В най-лошото време, в най-трудния сезон, хвали Бога. Това е езикът на вярата. Хвалата
е езикът на вярата. Хвали Бога, дигни ръце и пей хвала. Исус е на трона. И имаме Бог на небето, който благославя своя народ в най-лошите времена. Имаме Бог на небето, който благославя своя народ в най-лошото време, в най-лошия сезон. Не забравяйте, че имаме Бог на небето, който ни благославя в най-трудните времена. Хвалението е езикът на вярата. Благодарението е езикът на вярата. Поклонението в лошо време, в труден сезон, хваление, поклонение, благодарение, това е езикът на вярата. Да бъде благословен нашият Бог. Така че, когато се потопим в Неговото присъствие, Бог ни дава свърхестествена сила, благодат, способности. Всичко, което сме загубили, ще бъде възстановено тази година, защото вятърът на Святия Дух духа върху нас. Когато Бог ти каже да направиш нещо, просто го направи. Не може да имаш благословен ден и да си блажен, ако мислиш който обиди и какво не се получи. Мислете за положителните неща. Помислете за добротата на Бога. За добрите неща, които Бог е направил, прави и ще направи. За обещанията на Бога. Бог върви пред вас и Той ще направи кривите места прави. Никой човек, нито болест, нито разочарование не могат да спрат Божият план за живота ни, служението, децата ни, бъдещето ни, за църквата му. Никой човек, нито болест, нито разочарование не могат да спрат Божият план. Божиите цели са по-силни от плановете на врага. Никой човек, нито болест, нито разочарование не могат да спрат Божият план. Това, което Бог обеща, ще се сбъдне. Напиши амин. Това, което Бог обеща, ще се сбъдне, защото Той е по-силен от всеки, който и да е. Исус победи на кръста и изпълни Божията воля и Божията цел. Така че това, което Бог обеща за нас, за църквата, ще се сбъдне. Никога не спирайте да се молите, да вярвате, да постите, да сеете. Защото Бог обича тези, които сеят. Бог благославя тези, които сеят. Им дава стократно повече. Тези, които не сеят, те не вярват, че Бог ще им даде стократно. Тези, които не сеят, не вярват, че Бог ще им даде стократна жертва. Бог е в състояние да промени всичко за по-добро, за Неговата слава. Бог е в състояние да промени всичко за по-добро, за Неговата слава, почет и величие. Да бъде благословен Господ. И ще ви кажа, скъпи приятели, брати и сестри, дявол иска да си мислим и той иска да ни накара да мислим, че ние сме достатъчно уморени да не четем Библията, да не четем Божието Слово. Сатана иска да ни накара да си помислим, че сме достатъчно изморени да не четем Библията, да не размишляваме върху Божието Слово. Дяволът иска да си мислим, Сатана иска да ни накара, да си помислим, че сме достатъчно изморени да не четем Божието Слово, да не размишляваме върху Божието Слово. И нещо друго. Че не сме достатъчно умни да разбираме Божието Слово. Сатана иска да ни накара да си помислим, че не само сме изморени да четем и да размишляваме, но сме и глупави, не сме достатъчно мъдри да разбираме Божието Слово. А ние имаме Святия Дух и ние можем да затворим устата на дявола. Ние можем да затворим устата на Сатана, като кажем, Господи, Твоето Слово е най-голямото ми съкровище. Библията, Божието Слово, Писанията е моето най-голямо съкровище. Можеш да затвориш устата на дявола. Можеш да затвориш устата на Сатана, като кажеш, Господи, Твоето Слово е моето най-голямо съкровище. Твоите пътища, Господи, са моята най-голяма сила. Моята най-голяма радост. А Ти, Господи, си моята най-голяма любов. Защото дяволът ще идва всеки ден, и през нощта, и сутрин, и вечер, и през деня, и ще ни накара да си мислим, че ние сме изморени да четем Божието Слово. Че ние не сме достатъчно мъдри да четем Божието Слово. Но ние имаме Духът на Бога и можем да затворим устата на дявола, като кажем, Господи, Библията, Божието Слово, Писанията, това е най-голямото съкровище на Бог в мен. Твоите пътища са моята най-голяма радост и сила. Ти, Господи, си моята най-голяма любов. За да бъде затворена устата на нечестивия, устата на дявола и на Сатана, може да бъде затворена по този начин в името на Исус Христос. Защото пътищата на Бога са най-голямата ни сила и голяма радост. Ако може да видите благословението, което Бог ви носи във вашия живот, вие ще се радвате, ще хвалите Бога, ще се покланяте и ще танцувате пред Бога. Но Бог иска да вярваме, без да виждаме, защото казва по-блажен е да вярва човек, отколкото този, който вижда, за да повярва. Така че, нека да се радваме в Бога за размера на благословението, което идват в нашия живот,
Защото Бог носи живот и благословение в живота на вярващите. В най-лошите времена, в най-трудните времена, в най-трудния сезон Бог благославя децата си, народа си. Бог се грижи, снабдява, вижда, чува и дава победа, пробив, живот и благословение. Така че, ако можете да видите размера на благословенията, които идват, щяхте да разберете величината на битката, в която се биете в момента. Има сила да бъдете благодарни, особено на Бога. И има сила да бъдете благодарни, особено на Бога. Благодарни на Бога. Благодарни на Бога. За всичко. И ще ви кажа. Даването на благодарност на Бог е един от ключовете за освобождаване на свръхестествената му сила, благодат и милост във вашия живот. Даването на благодарност на Бог е един от ключовете за освобождаването на Неговата свръхестествена благодат, милост и любов във вашия живот. В името на Исус. Неговата сила ще се отключи в живота ни, когато сме благодарни. Това е ключ Бог да освободи, да отключи Неговата свърхестествена сила в нашия живот. Нека бъдем благодарни на Бога. Във време на суша да бъдем сеячи и с благодарение, поклонение и хваление. Това е езикът на вярата и Бог ще даде жетва, Бог ще даде плод, Бог ще даде изобилие в името на Исус Христос. И ние вярваме в това. Исая 7 глава. Втората половина на 9 стих казва така: Ако не сме твърди във вярата, няма да издържим. Ако не сме твърди във вярата, няма да издържим. Исая, 7 глава, втората половина на 9 стих. Ако не сме твърди във вярата, няма да издържим, казва пророкът. Ако не сме твърди във вярата, ако не сме силни във вярата, няма да издържим, няма да устоим. Исус каза, когато дойда, ще намеря ли вяра на земята? Новия завет казва, който стои до край, той ще бъде спасен. Вижте, царството на Бог не е за глезени християни. Не е за християни, които се сърдят, обиждат се, обвиняват, критикуват, клюкарстват. Божието царство е правда, мир и радост във Святия Дух. Признателни, благодарни сърца, хора вярващи, хора на молитвата, на поста, хора, които сеят, за да има жетва, благословение, да се проповядва Словото на Бога. Да се издига името на Исус и да се прославя Неговото славно и свято, мощно име. Име, което е над всяко друго име. В името на Исус ви благославям. Да имате мир, живот, благодат, радост, свобода, изцеление, освобождение. Да дойде свеж полъх върху вас, свежо помазание, ново помазание. Да бъдете нови мехове, които чакат новото вино в името на Исус. Помазанието на Бога да почива върху всички вас. Така че дръжте се на вярата. Дръжте се на вярата в най-лошите времена, в най-трудния сезон. Дръжте се на вярата. Това е единственият начин да стоите на крака, когато всичко около вас се руши. В тези трепетни времена преместете краката си от подвижните пясъци и ги поставете на единствената скала, която не може да бъде разрушена. Словото на Бога. Бог, на когото ние служим, Той е по-голям от проблемите, които ние срещаме всеки ден. И аз искам да се помоля за вас и да ви благословя. И аз се моля за вас, този момент се моля. И с тези молитви ще завърша това послание и вярвам, че ще бъдете благословени. Помолете се заедно с мен. Кажете тази молитва заедно с мен. Дигнете ръката си, представете нуждите си на Бога и се молете с мен заедно с тази молитва. И аз се моля за всички вас, тези, които гледате в момента и тези, които ще гледат този видеоклип, този запис. Аз се моля за вас в името на Исус Христос. Отче, помогни ни никога да не се страхуваме, да се молим за невъзможните неща, които са невъзможни за хората, за Тебе са възможни. Отче, помогни ни никога да не се страхуваме, да не се съмняваме, да не се притесняваме, но да се молим и да вярваме за невъзможни неща, за чудесата Ти, за знаменията Ти, за благословенията Ти. Декларирам това днес. Аз не съм затворник на чувствата си. Аз се насочих към истината на Божието Слово. И получавам изобилният му живот и мир за мен. В името на Исус. Моля се за увеличение, отворени врати, божествена благосклонност, свърхестествено снабдяване за вас, вашето семейство, вашата цел в името на Исус. Моля се всички вие да предадете сърцето, живота, бъдещето си, всичко, което имате на Божието ръководство. Предайте всичко в ръката на Бога. Живот, семейство, имот, финанси, здраве, кариера, бъдеще в ръката на Бога. Предайте вашите нужди, грижи, проблеми, безпокойства, ситуации, обстоятелства. Поканете Бог във вашата ситуация.
Поканете Бог във вашето семейство, във вашия дом, във вашите финанси, във вашата кариера, бизнес, работа. Поканете Бог. И аз се моля в името на Исус за живот, благословение, изцеление, бъдеще и надежда. Това, което Бог направи за Исак, Бог ще го направи за теб. Той иска да го направи за теб. Той го желая. Това е Божия купнеш. В най-лошото време неговите деца да просперират, преуспяват, успяват. Въпреки завистта на филистимците, на лицемерите, Бог иска неговия народ да бъде влиятелен, силен и могъщ. Така както царя дойде и му каза: иди си от нас, защото стана по-силен от нас. По-силен, по-могъщ, по-богат, по-влиятелен, по-успяваш, по-благоспяваш. Те се оплашиха от него, защото стана много по-силен от тях и започнаха да му завиждат, да го презират и го помолиха да си отиде, защото Исак стана по-силен. Във време на суша, във време на глад, във време на пустиня, Бог ще издига своя народ, своите синове и дъщери да прослави своето име. Неговото слово никога не може да бъде спряно и вързано. И ние сме призвани да проповядваме Словото на Бога. И аз се моля за вас. Напишете вашата нужда отдолу в коментари, да се моля за вас. Вярвайте, че Бог ще снабди, Бог ще изцели, Бог ще освободи и Бог ще ви благослови, както направи с Исак. И ако Бог ви говори да посеете в мен и служението ни, направете вашето дарение в нашето служение, в нашия живот, семейство, и Бог ще ви даде стократно повече. Отдолу в коментарите ще поставя линк, къде може да направите вашето дарение. Десятък, дарение, вашите 10% и Бог ще ви даде 100 пъти повече и Бог ще ви благославя. Напишете вашата нужда в коментарите отдолу, да се молим за вас. И Бог ще благославя, изцелява, защитава, издига, ще ви променя и ще ви благославя. Вие да бъдете за благословение на други хора. В най-лошото време и труден сезон, Бог ще ви употреби за благословение на други хора. Вярвайте това. Бог дава стократно повече, когато ние му даваме това, което имаме. Това, което имаш, дай го на Бога. И Бог ще ти даде стократно повече. Ако ти не даваш, ти не вярваш, че Бог може да ти даде 100 пъти повече. И езикът на вярата ни е в най-лошото време, когато сеем, даваме и хвалим Бога и се покланяме на Бога. Е, че ние се доверяваме на Бога, уповаваме на Бога. Тези, които уповават на пари, те са в паника, когато има криза, когато има пандемия, когато има суша, глад, пустиня. Те са в паника, но ние уповаваме на Бог и би трябвало да се радваме. Живот, благословение, изцеление, да дойде Божието царство, да се изпълни Божията воля във вашия живот. И знаете, Словото на Бога казва, нито едно оръжие скорено против нас не ще успее. Ще победим всеки език, който би се повдигнал против нас в съд. Това е нашето наследство като слуги Господни и правдата ни от Тебе, Господи Исусе. Исая 54:17 е това слово, ако някой иска да го чете. Исая 54:17. Нито едно оръжие скорено против нас не ще успее. Ще победим всеки език, който би се повдигнал против нас в съд. Това е нашето наследство като слуги Господни и правдата ни от Тебе, Господи Исусе. И можем да кажем и тази молитва, с която ще завършим. Моето тяло е храм на Святия Дух, изкупено, измито, осветено, чрез кръвта на Агнеца. Частите на моето тяло са оръжие на правдата, инструменти на правдата, които предавам на Бог да му служат и да бъдат за Негова слава, почет и величие. Дявола няма място в мен, няма власт над мен, няма никакви непогасени претенции към мен. Исус плати всичко за мен, така че аз побеждавам Сатана чрез кръвта на Агнеца и чрез словото на своето свидетелство. И не обичам живот си до толкова, че да бягам от смъртта. Моето тяло е за Господа и Господ е за тялото ми. Благодаря ти, Исусе. Бог не ни е дал дух на страх, но дух на сила, любов и себевладение. И ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? По-велик е този, който е в нас, от онзи, който е в света. Бог винаги ни води в победно шествие и в триумф. Бог ни е дал власт на цялата сила на врага и нищо не може да ни повреди, по никакъв начин да ни нарани. В името на Исус имаме власт на цялата сила на врага и нищо не може да ни повреди, по никакъв начин да ни нарани. Желязо и меч ще бъдат портите и обувките ни и силата ни ще бъде споредните ни. Няма подобен на Израилевия Бог, който за да ни помогне се носи на небесата и на облаците във великолепието си. Вечният Бог е нашето прибежище и подпорка ни е Неговата вечна ръка. Бог ще изгони неприятели от пред нас и ще рече: изтребвай го в името на Исус.
да бъдат разчупени проклятия, магиосничества, чародейства. Връзваме всяка болест, всеки демон, всяка опресия, опозиция. Разчупваме проклятията на страна в името на Исус и изговарям живот и благословение, божествено изцеление, съвършено здраве, живот, пробив и победи, успехи и благословения, бъдеще, надежда, свобода, радост, мир, праведност в името на Исус. Да дойде Божието царство, да се изпълни Божията воля във вашия живот и семейство, във вашите деца, да усещаме присъствието на Бог. Мир в бурята, в лошо и трудното време имаме Бог, който благославя своя народ в най-лошите времена. И ние уповаваме на Бог и се радваме. Докато другите изпадат в паника, ние, църквата на Бога, не сме зависими от икономическата криза, не сме зависими от световната икономика, пандемии, ние сме зависими от Бога. Така че Бог иска ние да бъдем благословени както Исаак, да посеем в трудно време, в труден сезон, на суша, на глад, бездъждие, да бъдем вярващи хора. И Той ще ни даде стократно повече в името на Исус. Бог да ви пази, да ви защитава. Бог да назначи ангели около вас, войни, пазители и Неговите огнени коне и колесници да бъдат около вас. Бъдете изобилно благословени в Господа. Може отново да чуете това послание, ще го оставя. Споделете го и ще бъдете благословени наистина. Бог снабдява, Бог вижда, Бог се грижи, Бог чува. И Бог ще даде изходен път, победа и благословение за всеки един. В името на Исус, който вярва, тези, които почитат Бога и поставят Бог на първо място, Бог ги благославя. Амин. В името на Исус.